Сега ще видите от първо лице Матего как се слага коса. Според мен е операция, която може да я спреш по съзната и да кажеш не искам. Първата част и мина. Вижте резултата, къде отива много добре изглежда. Вземам ви с мен на този влог. В момента е 12:38 на обяд. Тръгваме към Димитровград, за да вземем Ясмин. Тя ще бъде моя, така да се каже, водач утре, защото аз няма да карам колата. Отиваме в Истанбул, за да мога да се присъдя коса в клиника Авиценна. Първо ще минем през Свиленград, като взема сега Ясмин. И след това тръгваме директно към Истанбул. Надявам се да не боли много. Хората ми казваха да се взема някакви гуми за уста, които да хапя през цялото време, защото едва ли не ще боли толкова много, че няма да се издържа. Но мисля, че с местната опойка, не с пълната опойка, да бъде достатъчно, за да може да се изтърпи цялото нещо. Пък и целият свят я прави тази операция, така че надявам се да не боли толкова много, но сега ще видите от първо лице Матего как се слага коса. Искам да видите през какви гори ме прокарва GPS-а, защото хора, има ужасни ремонти по магистралата, които най-вероятно ще продължат цялата зима. През гадните участъци вече съм на много малко от Димитровград. Сега като вляза там, отиваме, взимаме Ясмин и продължаваме към Свиленград. Хора, вече Ясмин съм я взел в Димитровград с мен. Тръгваме към границата, отиваме, както ви споменах по-рано, да вземем Нилири. Минаваме границата и тръгваме към Истанбул, би трябвало да са около 200 няколко километра. Мисля да не зареждам изобщо. Ще заредя на границата и след това директно към болницата. Очаква се да стигнем вечерта късничко. Там не съм се притеснил, не съм си взел никакви гуми за уста, да дъвча и така нататък, защото вярвам, че ще боли, но няма да е чак нетърпимо. И така, пък ако е чак толкова нетърпимо, според мен е операция, която може да я спреш по средата и да кажеш не искам. Ще стоя с наполовината, нека да ме направим. Ако кажеш не искам, какво ще стане? Нищо. Няма. Само дясно. Не, хора. Замяташ наляво. Да. Хора, вече сме на турската граница, ето е Ясминката. Спинка. Отиваме, всичко върви наред, 5 часа и половина. Предполагам, че към 9 часа някъде ще можем да сме в Истанбул. Надяваме се трафика да спадне в момента, когато вече сме малко по-близко, за да може да се настаним на време и примерно да направим една вечеря. Но първо да отидем да се настаним, да стигнем живи и здрави. Това е абсолютно всичко, което очакваме за момента. И така, минаваме границата. Забравих да ви кажа. Имаме тук чопара турска лира. Так, сменили сме, така че сме готови вече за турското изживяване. И малко по-късно ще ви разкажа за самата операция, как се реших, въобще кога взех решението и дали за първи път си мисля да го правя или това е пореден път, който предишните просто съм се отказвал, пък този път се случиха нещата. Така, хора, вече сме тук. Ясмин ще гледа Декстър на телефона си. Сега го е преоткрила. Аз взела багаж, едно съм тук 5 леса. А ние реално сме за точно колко? 3 дена? Няма 3 дни, 2 дни даже. 2 дни и 2 нощувки са. Много по-бързата процедура се случват нещата, особено с този вид операция, защото още на следващия ден ти мият главата и те пускат да си ходиш. Така че няма да се състои много, но ето, аз си нося грилмовете. Това е най-тежката чанта. Да, не звучи. Айде сега към хотела. Това, с който работи болницата е Луи Витон. Не е Луи Витон, но пак почти така. Стигнахме, между другото, вижте колко яко. Мераба! Вижте колко яко, има цяла стена, която е с сладки неща. Така, вече сме в хотелската стая. Ето може да я разгледате. Много е красиво, обширно. Това е предоставено абсолютно от хотела. Ние не сме плащали нищо. Смисъл, включено е в цялата цена, крайната, така че няма допълнителни такси за хотела. Ето тук може да видите нашата гледка и сега след малко отиваме реално да си потърсим нещо да хапнем, защото е доста късно вечер, ние не сме яли цял ден. И така, да похарчим за нещо пари в крайна сметка, от как сме дошли. Така, хора, в момента сме в асансьора. Аз може не спирам да гледам Декстър. Смисъл, да. Няма да тази седмица, ще свърши следа. Отиваме да хапнем нещо сега и се прибираме да се къпаме, да се оправим, защото според мен доктор ще ни каже утре стоп на къпането за една седмица. И на Ясмин ще си види тесен живота от мене. Ще смърда на торец. Готова ли си? За това. Не съм филмере. Нямам. Аз изкъпах на първия ден, ако не се спомня.
Ресторанчето на хотела, но първо мислим между другото да пробваме едно ресторанче, което е на съседната улица. Вижте колко е готин хотела. Тук има вода с лимон, вода с без лимон, но има някакви треви отзад, като правят кафенци сутринта, чай. А е тук отвънка може да видите следващите, които ще се правят операция, като мен на главата. Да, според мен Иония е там белия и тези двамата афро ще си направят такова нещо. Ще да ви разказвам между другото кога съм се решил да си направя тази операция. Това нещо се случи в момента, в който всъщност аз започнах да качвам видеа, защото допреди това някакси не можех да се погледна отстрани, обаче в един определен момент, когато започнеш да качваш, се виждаш абсолютно всеки ден и особено част от коментарите са много груби спрямо това нещо. Започваш да се задаваш въпроса, абе аз трябва ли да го направя това нещо, не трябва ли да го направя? И в един определен момент почнах да се интересувам от клиники, едно, второ, трето, но някакси се го отлагах, защото много хора имаш около мен, които са ми казвали, не да го правиш, изглеждаш добре по този начин. Докато не се случи преди няколко месеца, точно преди да заснем ловете след тази хубавица тук, да... Така се наредиха нещата, че трябваше да бъда тук. По това време дойдохме двамата, видях отношението на хората, разговаряхме и някакси го усетих. Избелих си зъбите и го усетих като точния момент наистина да направя нещо такова и да съм в ръце, които е сигурно, че ще се случат нещата по начина, по който ги искам. И сега ме блъсне мотор. Само да ви кажа, че аз по принцип идвам тук за да си направя прегледа, който трябваше да си направя преди 2 месеца и половина, 3. Но поне Кажи как те нахокаха, да, в клиниката, че не идваш. В клиниката ми викат, ти, защото нямаш проблеми, си много отворена, другите бързат да дойдат за преглед. Викат, ти изобщо не си сетила. Ма сега отивам на преглед, отивам на преглед да ми виждат гърдите. Все по-добре изглеждат, с всеки следващ месец стават все по-добре и все по-добре, така че на 6-я месец предполагам, че вече ще са супер. Ето това са менюта. Ясмин, доволна ли къде ще ядем? Да. На турски ресторант. Тук има чорба, студена топла чорба, пържени картофи и вода, безплатно задължително. Хора, в това заведение се опитах сега да си поръчам една бира и няма бира. Казаха ми алкохол много. Защо така става? Защото на много места в Турция няма алкохол. Ама това не е Саудитска Арабия. Да, в Турция няма на много места алкохол и няма и казина и така подобно. Хората са вярващи тук. Алкохол е забранен за вярващи. Ако не ме се. Така е. Ами днеска няма да пием биричка. Ето част от нещата, които си поръчахме. Това е пиде. Това е салатки всякакви, трошийка. Това нещо какво беше, Ясмин? Ши кюфте. Ши кюфте. Някакъв йогурт, някаква салатка и една Ясмин да си хапне. Това прилича на пилешка кавърмичка. Тук има някакви други лаваши, агнешки котлети, заедават голямото добро утро. Нали така? Ето. И да, това е за момента. Може ли да ви направя едно интервю? Да. Мадам. Така, пред нея в момента има телефон, на който се гледа Декстър. Аз стоя от тази страна на масата. Тя ми коментира абсолютно всичко. Кой е убил бабата? Кой не знам си какво. Как може това да стане? Как да ти отговоря аз? Не си гледал сериала? Аз съм гледал при 8 години. Трябва да помня всичко ли? Много сериозна памет. Защо не си спала един месец? Я разкажи тук на хората. Имам си проблеми. Какви са проблемите? За прах, за пренелица или не са? Единствените вечери, в които спя, са тези, в които измувам витамините за сън на красивата жена. Те не бяха ли за коса, бе, не за сън? Има и за сън. Бе, яси. Но ние тук сме на режим за човек. Я кажи какво дойде, какво е това? Сладолет, деца разтяга, тук някакви работи. Мен прилича на кашкавал. Така, днес сутринта на операцията казаха ми, че трябва да отида и да ям задължително преди това. Не мога да не съм наяден, което е странно между за операция, защото повечето трябва да ги правиш наяден. Ето това с кашкавалчета, сирена, има всякакви тук моцарелки, има маслени 4 вида, диня, колбаси, яйчица, работи. И вече тук може да видите. Пам някакви... Това е толкова горещо. Така. Тук имаме нещо такова. С броколи и с моркови. Като гарнитурка. Това предполагам, че са яйца. Това са кремвирчета. Между другото добре изглеждат.
яйца и картофки с някакви чушки. Така, и вече от тук минаваме абсолютно всякакви хлебчета. Абе, дисънт закуска за такова малко хотелче, супер даже, много съм доволен. Добре. Я покажи тестото. Колко тесто си натрупал? Важното е да си наяден преди операция. Ще да яс тъйният бяло среден. Да видим какво предлагат вътре в това. Колко е бяло среден. Изобщо не мирише на крема сирене това. Поред мен е фейк адийско. Аз не мога да взема, аз просто пълна. Е така да има, разбираш ли, да е щедро цялото нещо. Пък вече колко ще изям, като 5 годишно. След малко ще кажа, не искам повече. Сега ще видим колко ще изям. Гледайте аз колко съм... Коля? Да, крем сирене. Не, супер, ще ти взема едното. Така хора, тук сме пием кафенце в момента с преводачите. Ето ни. И след малко влизаме да правим кръвни изследвания и почва анестезия. Нещо за косопат? Миналото си дил съм ползвал малко, но не в момента не. От половин година не съм ползвал. Миналото си дил? Как дойде до тук? Как чу името на болницата? През нея. През Ясмин. Ясмин. Башка инфлуенсър. Başka bir fenomen kendisi, onun sayesinde yani. Şimdi imza isteyeceğim ondan. Başka bir задание типа всегда. Хора, първата част мина. Взеха всичко от донорската част, която трябва да вземат. Малко ми е лошо, повръща ми се със сигурност. Казват, че кръвното е нормално. Но трябва много бавно да се изправям. Отивам да хапна нещо и след това продължава. Операцията е много дълго, операцията е 6-7 часа някъде. Не знам какво говоря на това, много ми е... Замаяно ми е едно такова. И ми се повръща много. След малко пак ще се включи, като имам храна. И това хора ще хапваме сега. О, има някакви супички и лещички, много добри неща. Топ. Трябва да дойде малко сила, защото определено ми е лошичко и сега е време да захлебим малко.
какво искам да ви кажа, най-якото нещо на тази болница е, че когато ти правят косата всъщност, може да се гледаш на такива са. И ти го позволяват това нещо. И изобщо не боли. Приключихме, хора, вижте резултата, къде отивам, много добре изглежда, много ми харесва, топ е. Така, народе, излязох, 7400 драфта имам в главата в момента, беше много тежко, но мисля, че се справих много добре, няма да се оплаквам, както казах снощи, защото знам, че има хора, които минават през много по-тежки интервенции, така че в крайна сметка това съм очаквал много дълго време, за да се оплаквам или да казвам, че е боляло и така нататък. Беше супер в момента, в който заболяваше, когато правиха нещата. На секундата им казвах и те ми слагаха допълнителна анестезия. Надявам се утре главата ми да не е щайга. Ще ви. Възможно е и да. Сега ще хапна нещо и по-късно ще имам пак апдейт. Но излязох, приключи, в крайна сметка мина. Всичко мина успешно и благополучно. Да нарежем. Ще кажа за храната и аз. Добре изглежда. Добре изглежда. Тръгнахме за насред, обаче на Матео му стана леко лошичко. Резко сме в хотела, си вечеряме. Но нищо, хора, има и такива вечери. Айде, поздрави! Ден 2. Хапваме. Яйчица. Ето е Ясмин. Ясмин гледа Big Brother на телефона си. Моята глава не е много гладота. Даже съм много доволен, няма почти никакъв ток. Отивам да я измият след малко. Доздоган сексуални сме. И всичко е наред. Ще маха ли с цяло превръзката или? Komple bandajı alacak mısınız diye soruyorum. Daha şey mahkum. Artık açık kalacak, daha çabuk iyileşiyor öyle zaten. Вече няма да имаш превръзки. Добре, окей. Малко мила. Everything good? Yes. Okay. Аз така след няколко, нали, трябваше да си махна лепенките след 2-3 дена и те бяха яко залепнали. Vertical си мисля. Не само така. Да, снимам. Редувам ги. Снимай аз. Боли ли? Ми усещам малко калка, то не е болка, ама се едно разлепя някакви неща. Да, като дърпа малко. Ух. Не се едно, чакай разлепя. Лепен ли е? Hafif masaj yapacak. Ense. Доколко дни ще заздравее донорската част? Как да ти го покажа, чакай. Донорската, доколко дни ще заздравее отдолу? Bu bölümler diyor yani ne zaman iyileşecek? 10 gün. 10 dene. Окей. Ekim yapılan Той като kısımlar. се изплаква, писането няма да пипа никъде. Те лекарката пипа само отзад донорната зона. Като си плакнеш косата, не трябва да пипаш никъде. Само донорната зона леко масаж трябва да се направиш, иначе отгоре при съдената част няма да пипаш. Отгоре няма да я пипаш. Няма изобщо да я мие горната част, така ли? Ще я миеш, но не я пипаш. Долната част само ще изплакваш, няма да измиеш, няма да пипаш. Без шампуан. Изплакване ще има само. Да. Добре. Тя, може би, ако има някакви селици от кръст, може би сега ще ги изчисти в горната част, но ти пак няма да пипаш. Добре. А шампуан отгоре трябва ли да се слага? Пианата е за 10 дни само.
всеки ден трябва по този начин да си измиеш косата отгоре с пяна. След 10-тия ден започваме и с шампуана. 2 пъти седмично. Може и 3 пъти седмично. Да. Напиши му го, що че го забрави. Да. Аз се чувам с него постоянно, но... Неща ги имаме записани, да. След малко ще кажа на преводачата да ги презентира. Добре. Тоест сега това къпане и вече утре къпане. Да, вече утре ще има. Лазаре. Окей. Да не паднеш. Да не седнеш на земята. Няма проблем, вече е надъхан. Щом днеска сутринта разглеждахме и тая изкуствена преса или липосукция, значи преживя го вече. Вчера вика много ще боли и няма да го правим, тази сутрин вече е на друго мнение, така че... Около 10 минути горе-долу получавам тая лазерна терапия. Ще ми зарасне косата сега ли? Това е, да, за да може по-бързо да се възстанови операцията. Сега каква терапия ще правят? Много е интересно, че постоянно снимат и следят процеса, цялото нещо, после за да проверят. Тази просто. Моля те, толкова изтърпя вчера, ма явно заради това вече ти е много чувствително. Колко ще пътувате? Колко часа? Бая. Пешки. Защо? Къде е защо? Не дам сориосност. Последно. Това е последното. Много не боли майка. Отпреде не боли. Това ли беше? И ти ми. Свърши. Имаш ли нещо малко да почувствам? Лека по лека да станеш. Да седеш. Да не ти стане лошо. Няма. Върши ли се с вас лично? Да, наляво надясно си на... Şöyle bayağı bir ödem bak. Имаш Ödem. Има, да. Buz uygulayacağız. Служете ми това трябва моля. да слагаш лед. Лентата? От bandajı diyor. Şimdi 5 saat yol gidecek ya, 5 saat yol gidecek için alın bandını takacak. Тя не ще пътуваш 5 часа, за това лентата ще ти я сложи. Gittiği zaman alın bandını çıkarsın, uzansın, dinlensin. 3 gün boyunca özellikle yapmasını istiyorum, tamam mı? Сега като си постигнеш вкъщи вече, махаш лентата и след това лягаш. Трябва да лягаш. Yaptığı С zaman главница. Да. böyle sırt üstü yatacak düz bir şekilde. По гръб е така правилно ще лягаш и 3 дена трябва да лягаш. Масаж правиш. Когато мия. Да. Sadece enseye masaj. Само на тази част ще направиш. Отгоре няма да масажиш. Yapmayacağız. Горе не пипам. Там не пипаш. Само е така потупвам ли? Да. Так. Окей. Да, лекарства други не трябва. Реално успокояващи. Колко успокояващи имаш, парол имаш. Дала, да. А другото... Антибиотик имаш и за стомаха имаш. За главницата. Една час.
Здравейте, батко и Матего е тук. В момента причам футболна топка, мега дебел, подпухнал и целия с някакви течности в главата, но това са опойките всъщност, които бяха по време на операцията, които в момента се стичат под формата на отоци и изглеждам по този начин. Ще се махне абсолютно всичко след около 5 дена някъде, но за да се случат нещата още по-бързо, сега ще ви покажа как всъщност спя всяка вечер, когато се подготвям за сън. Първото и най-важно нещо е тази възглавничка за пътуване, която ви я дават още в клиниката, като ви направят присаждането, за да може да се регулирате въртенето на главата и да спите по гръб, а не на страни, за да може да не нараните новите присадки, които са ви сложили. За съжаление, спането по гръб трябва да е 7 нощи. Аз изобщо не мога да спа по гръб, затова ми е много трудно и спа по няколко часа на вечер, но ето по този начин 35-45 градуса някъде трябва да сте във въздуха. Облягате се назад, за да може донорската ерия да е изцяло подкрепена, а вашите присадки да не бъдат закачени. Това е ден 3 от операцията. Главата ми в момента прилича на Megamind, както може да видите. Страшен отток имам в момента, но този отток ще се мести в различните зони на лицето, докато не изчезне след около 2-3 дена. Сега трябва да измием косата, защото всеки ден тя се мие с едно нещо, което е като пяна. Това е пяната на Beta Antaxe. Има и шампуан към нея, само че шампуана е вече след 10-я ден. Поставя се върху скалпа и се изчаква примерно около 30 минути, за да може самата пяна да попие вътре и след това не с ръка, а се измива лекичко с вода. В момента сме на 5-ти ден от операцията. Ето как изглежда косата в момента. Доста добре зараства, вече има корички на повечето места. Много финна работа, наистина може да се види. И така, в момента очаквам, навсякъде е паднала опойката, почти вече не остана опойка. Очакваме на 10-ти ден да махнем абсолютно всичките корички. След това косата, която сме присадили, ще падне. И след това ще порасне наново след 2 месеца, за да започне отново да се расте нормално вече с новия темп коса. Ето така изглежда косата на ден 8 от операцията. Току-що я измих. И така, вече са минали 12 дни. Ето как изглежда косата след като са паднали коричките. Супер здрава, супер добре изглежда. Очаква се следващите няколко седмици да поизпадат малко, за да може след това, след около месец или два, да порастат наново от новите фоликули косата и вече да си расте нормално. Мисля, че процедурата мина много добре. Сега ще ви прикача един отказ от днешното ми участие. За първи път се показах по телевизията след самата интервенция и мисля, че беше много интересно, така че ще може да видите в ефир как изглежда цялото нещо. И Матего, любимият ни инфлуенсър, който се завърна след кратка хирургична интервенция. Да, добър ден. Да обясним ли, здравейте, да обясним ли какво е новото по теб? Нека се вижда според мен, не? Да, ами преминах интервенция, която по принцип има в България, но аз избрах да го направя в Турция, защото просто много харесвам работа на доктор Зенгин и просто това беше човек, който исках да го направи това нещо. Имаш коса? Да, направих си присаждане на коса в Турция, което възстановяването от тази процедура е кратко, за 2 седмици общо взето се завръщаш в ефир, както се вижда, може да бъдеш сред хора, но питат всички дали много боли. Болката е само единствено при слагане на опойката, преди да направят самото присаждане и самата болка след това, когато паднат опойките на 2-я, 3-я ден вече, започва да боли малко заради дискомфорта, че не можеш да се наспиш. Просто спиш се с главнички и така нататък, но пък резултата според мен се заслужава. Трай бабо за хубавост. Тоест искаш да кажеш на всички мъже с твоят проблем да не се страхуват? В никакъв случай, ако това е било клечката, която да ви накара да драснете и да кажете аз отивам да го правя, направете го наистина. Може да ми пишете на лично съобщение, ако имате въпроси, с радост бих отговорил, разбира се. Малко по-късно дори ще кача линк в социалните мрежи към половин-часово видео, което съм направил за цялата процедура. Как се случва всичко? От тръгването в България до прибирането в България до ден днешен. Какво се случи?